Здравейте! Вие сте с поредния подкаст на Радио Ира. Аз съм Златко, а това е нашият отговор на въпроса кой организира протестите в САЩ. Преди няколко седмици едни читати бяха разтърсени от вълна от протести, незапомнена от 60-те години на миналия век. Причината бе поредното безпардонно убийство при арест на Чернокош. Последваха протести в цялата страна, а след тях и демонстрации на солидарност по целия свят. С нарастването на протестите, сред българите стана все по-популярен въпросът кой организира тези протести. Щом протестите са срещу настоящата власт САЩ, олицетворяна от Тръмп, дали не ги организират неговите конкуренти от Демократическата партия? Или службите за сигурност на Русия, или Китай, които искат да попречат Америка да стане велика отново? или чернокожи бандити, които искат да се възползват от хаоса, за да разграбят безнаказано луксозни стоки. Или пък някой още по-зъл, чието име не бива да споменаваме. Ще побързаме да разочароваме слушателите. Всички споменати организират протестите. Разбира се, че конкурентите на Тръм ще организират протестите. Те неуморно критикуват управлението му ту от лялото, ту от дясно, без никакви скруполи и с една проста цел да вземат мястото на хунтата, която в момента се е настанила в Белия дом. Те имат своите лостове за да направляват събитията. При това лостове скъпи и доказано работещи. Безчислени правителствени организации, огромни медийни корпорации и не на последно място цели институти, които да изследват методите за манипулиране на населението. Със същи лостове, между другото, работи и властващата хунта. Разбира се, че конкурентите на американския империализъм, били те регионални като Русия или глобални като Китай, ще се възползват от слабостта на врага си. Вече повече от две големия брат от САЩ нагледно демонстрира как се гради, поддържа и разрушава държавност и днес те нямат търпение да приложат уроците, за да захапят по-голямо парче от световната баница. Разбира се още, че чернокожите бандити, които са научени от малки, че не струват нищо без скъпи маратонки и златни ланци, ще разбият витрините при първия удобен случай. По-добре така да се издобият с скъпи вещи, отколкото да продават наркотици, за да ги купят, както обикновено правят. Всички тези организират протестите, но протестите ще да съществуват и без тях. САЩ са страна, в която богатите нямат нужда да стъпват по земята, защото летят с хеликоптери, а бедните нямат пари да отидат на заболекар. Страна, в която има 100 милиона души втора ръка и 200 милиона оръжия в ръцете на първокласните хора. Само един народ, който е свикнал да разхожда чехлите на ръгите си, като нашия, може да пита кой организира бунтовите срещу такова кръщящо неравенство. Само един човек, който ни е организирал протест през живота си, може да си мисли, че зад всеки бунт на недоволни бедняци стоят милионери, които ги водят за носа. Всеки бунт в историята, всеки обществен процес, голям или малък, е под влиянието на различни групи в обществото. Всяка група задава своят дневен ред и своите интереси. Обикновено потисниците успяват да овладеят бунта, дори когато изглежда, че той е победил. Ивайло Бардоквата от българското средновековие се бореше срещу татарите, но стана цар и същите тези татари го предадоха. Френската революция започна с борба срещу краля, но завърши с император Наполеон. Но откакто има империи, има и бунтове на потиснатите, които разтърсват основите на империите. И тези бунтове движат човечеството напред. Вероятно това не е отговорът, който очаквахте, но в историята няма лесни и прости отговори. Ако сме доволни да живуркаме сред отпадците на златния милиард, да треперим от страх пред хората около нас и да плащаме на рекетьорите във властта да защитават все по-редяващата ни собственост, тогава има резон да питаме кой организира бунтовите. Но ако искаме да подобрим живота си, трябва да спрем да питаме кой организира бунтовите и да ги организираме сами.